М. Е, къде сме, кака? Знаеш ли? Най-ясно. Най-язното. А къде е най-язното, знаеш ли? Без ресторант, пореден знак. Поредния биш ресторант, да. За пореден път, отново, Фонев и кака действа, сме на поредния поход по изоставените дебри на Стара Загора. Това са останките от ресторанта на върха в парка Язното. И с хубав апарат. Да, и този път имаме и хубава камера за хубави артистични снимки от нашия прекрасен фотограф. И като цяло ресторантът е бил активен преди колко години? 30? Преди 20 години е бил за последно активен ресторанта. За тези 20 години в момента почти нищо не е останало от него. И макар че имаше идея да се възстановява, скоро явно няма да се получи този номер. Но пък това ни дава възможност на нас да разгледаме по-задълбочено останките. В момента се намираме на приземния етаж на ресторанта. Ето го така наречения втория етаж, който търсихме. И да, море от жици по тавана. Останали само колони от стъклената тераса. Познай какво открих аз. Познай какво открих. Стълби към покрива. Второто най-добро след труп. До една степен е. Къде ти е приключенския дух, бе, кака? Вътре в каналчето искаш да е? Просто, в смисъл, толкова разрушени места и всеки път са изненадвам колко готини неща може да се намерят вътре. Например, сега тая шахта. За кухненски асансьор, ама все пак, кой знае, може да намерим нещо вътре. Те да е с най-лоша че. Това, което забелязах, че има извити стълбички надолу. Бях ми изпуснала. По извитите стъпала към дебрите. Ти снима? И отново в дебрите на
Нях, нях, нях. Това място определено, ако идваш вечер, много. Особено ако страдаш от параноя. Е много найс. Това място. Вечер. В другите подземия този път май няма да слезем, нали? Не. 2 етажа и евентуален покрив явно ще ни е затва този път. Като напомня, че искам да ида на покрива да снимам. Ако искаш, няма да се качваш, ама ще се качава в стълбици със сигурност. Ако никой друг няма да гледа този клип, то поне Димо ще го гледа. Поздрави за най-лоялния ни абонат на клиповете. Димо Димов Чорпански, модерен партизанин. Трябва да му плащаме сега за рекламата. Или той на нас. Тук ли бяха стълбици? Тук бяха стълбици. Да видим сега. Първо дали ще ни издържат стълбите. Невероятен клип. Заради количеството кадри на стена, ли? Някой не те изгърби. Да. Ако не е друго, поне рейтинга ще се покачи бая. Никак няма се изненадам да ти кажа честно. Добре. Знахме да се качим по стълбите към покрива. Аз съм долу. Другият ни оператор стои за помощ долу. Но наистина тези стълби са никак нестабилни. Както казах, ми е цяло чудо, че ме издържаха. Но пък ако не е другото, гледката поне се струва със сигурност отгоре. Наистина хубава гледка с чист въздух. Някога е било хубаво място за релакса и да отидеш на вечеря с любим човек, но от близко 2-3 десетилетия вече това място е просто купчина развалини, така да се каже, което е много лошо. Но какво да се прави? Високичко е наистина. Включително високичко е. Оплашиш ли те? Направо ми изкара. Направо. Защо бе? Гледам до къде идват, няма никак. И за... Добре. Извинения за
изрязването на клипа, но като бях горе на покрива и по някаква причина клипа реши да спре. Предполагам е искал да мога да вляза безопасно по стълбите. Но да, това беше поредния запис от нашите приключения по изоставените дебри на България. Съм вашия водещ Георги. Това е нашия оператор Деси. И ще се видим следващия път. Поздрави за всички, които ни следват, които ни гледат. Харесайте и коментирайте. И специални поздрави за нашия приятел, който споменахме, Димо Димов. Надяваме се някой ден да успееш да дойдеш на приключение с нас. Чао, чао!